12 ученици от двете панагюрски гимназии получиха за пореден път стипендия от фондация Сарел по проекта Образование за всички. Традиционната церемония по връчване на стипендиите се състоя в хотел и спа Каменград. Инициативата Образование за всички нашата компания стартира през 2012 година, като целта на тази инициатива е с малки стимули като безплатни учебници, стипендии, да мотивираме учениците да учат и да постигат по-добри резултати. Отличени бяха 3 ученици от средно училище Нешо Бончев и още 9 от професионалната гимназия по индустриални технологии, менеджмент и туризъм в Панагюрище. Гимназистите са завършили първия срок на учебната 2019-2020 година с отличен успех и с по-малко от 5 неизвинени отсъствия. Скъпи ученици, искам първо да ви поздравя за постигнатия висок успех, да ви пожелая да сте преди всичко здрави, все така ученолюбиви и целеустремени. И искам да ви споделя последните съвременни проучвания, тенденции, според които в живота си днешните деца ще имат по няколко професии. Ще им се налага да освояват нови знания, нови технологии, нови умения, да се адаптират по-добре в бързо променящата се работна среда, да са по-приспособими, по-креативни. Стипендии получиха Виктория Ламбева, Иван Иванов и Евгения Ангелова от средно училище Нешо Бончев и Габриел Калпаков, Ивелина Гугова, Ваня Шиндарова, Петя Панчовска, Ивелина Терзийска, Нелина Скачкова, Радослав Лютов, Петър Василев и Габриела Костуркова от професионалната гимназия по индустриални технологии, менеджмент и туризъм. Бих ви пожелала да залагате и за напред над учебниците, да трупате нови знания, и вярвам, че това ще ви помогне да се реализирате по-добре в професията, която изберете след години. Стипендиите бяха връчени официално от прокуриста на Сарел Медет и председателят на фондация Сарел, Галя Костова, в присъствието на учители и родители. До момента осигурените от фондацията средства за реализацията на проекта са над 70 000 лева.